Какво смятате за презастрояването в курортите ни и ще се стигне ли до такова нещо в големите градове на страната? Това в никакъв случай не е хубаво презастрояването. Не можем да кажем, че се радваме от този факт. Получи се от прекалено силния интерес на инвеститорите в тези курортни градчета и от засиления интерес от купувачите най-вече от Англия, от Ирландия. В същия момент можем да кажем, че местните власти, общините не можаха да овладеят, да предвидят достатъчно на време този процес, не можаха да го овладеят и не постъпиха достатъчно, не реагираха достатъчно бързо на новите нужди, новите изисквания. Тук не включваме само регулацията като такава на площите, които се застрояват, а тук включваме и инфраструктурата, която е необходима за създаването на един добре функциониращ, било то курортно място или град. От доста години се правят регулационните, общите застроителни планове на тези локации. За жалост, едва в последно време те започнаха да стават реалност, като смятаме, че все по-добре и по-добре ще се случват нещата. Не можем да кажем, че ние като инвеститори сме доволни от това нещо, защото смятаме, че в по-дълъг период, в стратегически, да го наречем период, финансовите показатели и резултати за нашата фирма няма да бъдат чак толкова добри, именно поради това застрояване. Получава се, може би, такова застрояване от стремежа на някои фирми за бърза, лесна и еднократна печалба. Идвам, построявам, взимам парите и си тръгвам. Докато ние не смятаме, че това трябва да бъде така, трябва да се гледа малко по-дългосрочно, поне 5, 6, 7 години период, в който да има възможност за развитие, за поддържането на тези построени обекти и за тяхното развитие, за достатъчно доброто им функциониране. Можем да кажем, че имаме достатъчно опит в община Банско, където имаме изградени вече 7 обекта. И един от нашите основни интереси, една сериозна цел на нашата фирма е да продължиме с поддръжката и развитието на тези сгради, които са в град Банско. И поради тази причина смятам, че в бъдеще и ние ще страдаме от това презастрояване. Наблюдава ли се някаква промяна на търсенето от страна на европейските купувачи за сметка на тези, които са от бившите съветски републики? Да, за щастие или за жалост се наблюдава такова нещо. То е свързано, може би, най-вече с настъпилата банкова криза или състояние, или депресия в Съединените американски щати и в по-голяма част от Западна Европа. Всички знаем за какво става въпрос. За щастие това не се отразява или не се получава със същата степен на сила все още в България. Към последните, да кажем, половин до една година наблюдавам изместване на точката на интереса от острова, който е United Kingdom, към западната част на Европа, т.е. в Испания, в скандинавските страни, частично имаме и в Средна Европа. При всички положения трябва да се подчертае, че страните от бившия социалистически съюз, Русия, прибалтийските републики, включително и Молдова, имат определено засилващ се, повишаващ се интерес, който бележи ръст. И броя на хората, на инвеститорите в нашите обекти от тези страни расте. Ние имаме купувачи, както казах преди малко, и от Молдова, и от Балтийските републики, и от Русия в нашите обекти в Банско и в София. Като според нас това е един така перспективен пазар, тъй като те разполагат с достатъчни финансови средства. Вече споменахте кризата на ипотечните пазари, която се отрази върху европейските страни. Как ще се отрази тя върху имотния пазар у нас? Негативно. При всички положения това ще окаже негативно влияние върху цялостния процес и върху взаимоотношенията на основните фигури, които имат отношения в този пазар. Това са предприемачите, това са инвеститорите, това са собствениците на земите, това са финансовите институции, това са крайните потребители, самите клиенти, които ще
имат удоволствието, надявам се, да живеят в нашите обекти. За жалост, цялостната ситуация няма да подпомогне за едно по-бързо или по-добро или по-стабилно развитие в този сектор, но като цяло ние смятаме, че в зависимост от типа проект, който притежава дадена фирма, ще зависи в много голяма степен успеха на реализацията на този проект или успеха на реализацията на тази фирма. От друга страна смятаме, че България, бидейки вече 1 година и половина почти в Европейския съюз, западните институции, западните инвеститори, западните фирми или европейски под лицето на Брюксел виждат, разбират, знаят и самите те предприемат достатъчно усилия, достатъчно мерки за това България действително да има възможност за едно по-добро стабилно развитие, откъдето се вади извода, че ние ще имаме една по-добра инфраструктура, по-добре работеща икономика, по-добри закони и оттам смятаме всички тези неща, като ги вземем като цяло предвид, че в по-дългосрочно бъдеще, не тази или следващата година, ще има възможност за развитие на нашия пазар. Не говорим за един постоянен ръст в покачване на цените, както беше в последните години. Не говорим за един постоянен ръст в покачването на повишаване на търсенето или в постоянно процентно увеличаване на закупените апартаменти всяка година. При всички положения ще има едно стабилизиране в цените и едно стабилизиране в количеството апартаменти, които ще се закупуват, но смятаме, че всички тези фактори, за които говорих допреди малко, ще окажат позитивно и компенсиращо влияние върху тази икономическа криза, която действително е доста сериозна. Благодаря ви. Аз също.